Гостите от Олимпиакос преди началото на срещата заявиха, че само точка от гостуването на Динамо ще бъде разочарование за тях. Доста смело изказване, предвид, че този отбор на Динамо победи Арсенал с 2-1, да не забравяме това, а има само една загуба, именно от Байерн Мюнхен във втория кръг, с класата на Лено да имаше шансове да отрази изстрела. Динамо Загреб в атака. Хуниор Фернандес стреля, но без проблеми за вратаря на гостите. Опита се да потърси далечния гол Хуниор Фернандес, определено това бе идеята му. На Максимир в Загреб, където съвсем наскоро българският национален отбор загуби с 0-3 от Хърватия, спомени към които не искаме да се връщаме, а и няма смисъл. Хубав удар от далечна дистанция. Маслако показва смелост, не се притеснява да стреля от такова работа. Наистина блестящо. Подобни голове може да гледаме безброй пъти, без да ни омръзват. Динамо Загреб атакува при домакинството на Олимпиакос. Прекрасен шанс, Греда! Още една възможност. Този изстрел е блокиран. Антолич бе човекът, който нацели със своя удар страничния стълб. Бързо се разви контратаката, с по едно докосване изиграха ситуацията домакините, но капитанът на Динамо не вкара. И Зоран Мамиш се държи за главата. Наясно е той, че златната топка от един от двамата най-добри футболисти в последното десетилетие е отделен въпрос. Сега чудесен шанс за Олимпиакос. Как може такова положение да бъде пропуснато? Това просто е скандално. Идея Браун е човекът, който от 2 метра не осигурява аванс на Олимпиакос. Това е ситуация, която може да струва не само загубата евентуално тук на Максимир срещу Динамо, но изобщо а в другия двубой от групата нещата за топчиите също се развиват чудесно. Динамо и Олимпиакос играят при нулево равенство. Ако статуквото се запази, Арсенал изведнъж ще бъде в далеч по-добра позиция за продължаване напред. Втора греда за Динамо Загреб. Уникален мал шанс. Марко Рок бе човекът, който нанесе изстрел. Един от младите таланти на хърватския шампион. Но пак мал шанс. След рикошет бе хванат в крачка вратаря на Олимпиакос Роберто и въпреки това топката не попада във вратата. В двубоя между Динамо и Олимпиакос вече има отбор, който води в резултата. Идея Браун се реваншира за онзи невероятен пропуск, който направи по-рано. Сега вече с усмивка той се радва на своето попадение. От много по-трудна позиция в 79-та минута той дава аванс на гръцкия тим. И феновете на Динамо по трибуните замлъкнаха. Чудесно бе изведен Идея Браун зад гърба на отбраната и в близкия гъл преодолява Едуардо. Тук и вратарят на Динамо Загреб също може да бъде винен за попадението. Именно вратарят е отговорен в тази ситуация в близкия си ъгъл да не допусне подобно попадение.